Здравейте, хора! Днес ще направя косата на това момиченце, така че да започваме. Използваме тази специална четка, този специален препарат, не знам как се нарича, и това. Започваме. Първо ще среша малко, защото е доста шопава. Аз си правя така косата, за да може хора да не й влиза в очите, затова я правя. Ето като са коса има така, тук е доста гъста. Нали? Имаме кефито и да решиш, защото е доста гъста. Днес няма да използваме тази четка, защото не е посригваме. И космите да й махаме малко. То е най-хубаво да решиш. Още повече коса има. Започваме с този продукт, който слагам малко, чакай. Мисля, че толкова е достатъчен. Аз винаги я средствам преди да сложа това. Не, че нещо, просто защото по-хубаво се разнася по самия продукт на средство на коса, като се пръсне малко по-хубаво се разнася. Слагаме след този продукт. Добре дошъл. Чакайте. Добре заварено. Ето. Да средстваме. Пак. Чакай, Зехи. Парализиране. Така ли? Нека да отидем да го видим, като излезе от болницата. Това е твой чичо. Чакай, Зехи, обърни се малко. Ще отидем. Така. Да дава лекарство. Обърни се пак. Да. Да. Седи малко. Извинете, чумате. Да, главичката надолу. Така, дай тук малко. Чакай сега, обърни се към мене. Обърни се. Обърни се при мене. Папа. Обърни се към мене, малко. Дигни главичката. Ела насам. Винаги прави накрая такива пчелами. Но е готова. Ако ви е харесало видеото, да паш нагоре, абонирайте за канала и това. Не ми дава да спирам видеото, но да. Ако ви е харесало, чао!